Esther Bey, Bulgaria, from Los Angeles. Good, hey. Good, very good. В момента пътуваме от локация на локация. Ето го нашия драйвер и френд Владо. This is our photographer Jane. Say hello, Jane. Hello. Hello twice. We are on Sunset Boulevard. В момента се намираме на Sunset Boulevard. И пътуваме. Трафика не е чак толкова зле днес. Имаме късмет, нали, Влади? Да. Гордо. Отиваме на Hollywood Sign. И така. Пращам поздрави и целувки. This is Женя, това е Женя или Джейн, нашия фотограф за деня. Много е сладка. Целувки от нас. Give them a kiss. Give them a kiss. To all the Bulgarian fans. Woohoo! So Hollywood! Нека бъде лудница, нека сочат ни сега, да няма правил. Ти от колко години си? 14. 14 години. Вече си един американец тинейджър. Продължаваме по Sunset, трафика малко се пуши. Да, трафика малко се пуши, гоним daylight, изобщо regular shit, с извинение за думата. Тук съм отново с Женя, намираме се над Hollywood Boulevard. Ето Hollywood Boulevard, it's so crazy. Da-da-da-da. Say something in your language. На украински мови, я вече забула. И свършихме с фотошута и сега се отправяме към летището. Йей! Където ще се заминава за Сан Франциско отново. Без време, много малко време, много работа свърших и съм много изморена. Но пък за сметка на това Влади беше така добър да ми е пусне масажатора в своята прекрасна кола и в момента неговата седалка работи върху мен. Чувството е добро. Сега стигна на време, ще хващам самолета за Сан Франциско. Макар и още съм стрехте от фотосесията и парах срам на секюрите, между другото, на секюрити, секю. Секюритито. Парах срам на секюритито. Защото там те кара да се сваля шакето. Аз съм отдолу с супер неподходящ за летището аутфит. И ето ме на летището в Сан Франциско. Прибирам се в България. Дали ми се прибира май не е хаштаг? Май не ми се прибира, но как и да е. Чао Сан Франциско, чао Америка. Казвам чао и на вас. До нови срещи. Пътувайте, обичайте се. Просто живейте от този живот. Един единствен дар от Бога ни е. И винаги на път, на път, на път от летище на летище. Йо-хо.